Здравейте, аз съм... Какво си казвам? Аз съм Ексто Про. Аз съм Стив Мати. Аз се играя като Аз на съм Сомпекс всъщност. в YouTube. Да, в YouTube. Той също в YouTube е Дебилите 12. Всъщност ние имаме един общ акаунт. Горе-долу да. Днес ще поиграем малко лига, така за разнообразие. Аз съм Катерина Минт, той е Попи. Вие си виждате, че е Попи. Само да проверя дали се записва. Да. А, Надявам се да ви хареса. Мисля, че ще бъде виктори. Еко, Сабскрайбнете се, харесате клипа. харесайте, ако ви е харесало. Да, харесате, ако ви е харесал. Е, Сабскрайбването е абсолютно незадължително. Можете, ако ви харесва Ако ви харесва как снимаме, можем да ви поканим и вие да играете с нас. Ако съберем 500 сабскрайбера, отиваме директно в Twitch и ще стримваме всяка събота и неделя. Надявам се. като минимите дойдох. Да, Така, много съм глупа. Видяхте, бедисках, обърках копчето W с Q. аз имам едно фарм. Аз имам две. И аз имам две. Три. Мастер Му! Лей, стои ми фарми. Това е, да, Blind Peak, тъй като моят приятел още не е 30 левел. Аз съм 23. Да. Да ви покажем как върват нещата. И сега мастер ще умре, понеже е мега нуб. Ма все пак аз ще киля. Ма не можах да направя фътбут, което е... Тъпуто мастер умря. То си изхъби маната вече, вижте. Кой? Казах се. Много е професионал. И аз съм професионал фарминг, тъй като как мисвам миньоните. О, ма гъд! Извинявам се, но нещо не ми е днес. Що па да не ти върви? СС. 13 миньона, А, не. защо? Не е СС, не е. Аз приемам 8, ама все пак килнах един. Да, аз тук съм сам на топ и не успях, така че съм много зле. За тези, които не знаят и също искат да започнат да стримвам, да записват, записват се с OBS. Син. Доста е ефикасно и ако искате дори да стримате в Twitch, много е полезно. Много Точно е... това А, си оригиналната програмка на Twitch за стримване. Тая програмка то Twitch... мастър изпуснах си големия заради него. Репортна, то не скапа днес. Добре, ние май да изтръгнем Защото за... е СС. Да, е.
Супер про. Вижте сега мастера. Този мастер. О, изкачаме, скачаме. Аз си нуба. Скачаме, понеже сме про мастер. Ма не, то ми фидва моя лейн. Окей. Съжалявам, пише малко бавно сега, тъй като съм с нова клавиатура. С нов компютър, нали всичко ми е ново. О, не, това ще вземе на килми. Скоро ставам 6 май. Тая игра ще бъде трудно подобрена. Няма да взе да варна. Get out of my way. Така. Мастера съм фидна, дойде ми на лейна и фидна зет. Да, и той на мен. Направи дойде ми на лейна и му позволи да килне. Абе да... О, той флашна страхотно. Този флаш беше уникален. Много нужен. Човека си мисля, че отива. Ще се блекне скоро. Той има фарма му 11, моята 50 точно. О, да, кил. Тейкнах план Turret Shot, обаче някой само ме килне и зет ми светейче. Кажи SS. Ма не, той умря. А, Ха, you suck. Сега ще видим кой съква. Бата, то Лисин как от е много килна. отдавна имаме АФК мастер, както виждате. Еми той като че ли ни е много нужен. И ми е сравнително нужен, защото стига да не фига, обаче ако фига, си ебе мат. Дима и зет ще дойде. Да внимавайте ли? Бе, да, бе, знам. Той зет тук. Не може да ти дампне скоро. Чучо, кажи SS. Кажи SS. Да, наричаме се. Аз казвам Чочо. Така ме Стоян Чочо. Той се казва Матей. То зет си мисналата, което е хубаво. Сега ако си... Еволюирал W-то. Страхотен е ник. Какво? Еволюирал си е W. Мастер или? Не, той не може да еволюира. Кой в този отбор може да еволюира? О, ето го, Лиси. Мастер ви е 9 лево. Гледайте сега как ще килне. Гъджа. Аре бе! Гаджа.
Те ли те килна? То мастър ще умре, бе! Ръстата пака бие бомолечката, зет идва за него. Гледаш ли го? Я го гледай мастъра. Леле, какъв нуб съм. Леле, ужас. Това беше... 0-1. Не беше там много тъпо от моя страна. Так мислих, че... Абе. She's organic. I don't know sticks inside her. О, не стават ми колата. Oh, he's organic. То мастър, бате. Скоро ще изпълня. О, Казикс. Да, липсва. Опа, извинявам се. Идам да го килнем. Ама Зет също идва. Ой, то Али. Чакай, идвам. Идвам да ще ти помогна. Споко. Тесно. Нямам мана. За да го бутна. Yes! Дай. Игнат ми ще го убие. Не! Не. Не, чакай. Я да ще помня да изпусна кюто. Чочо. Що не го? Чиксут! О, Мата това фейл. Игра на телевизор, да. Извинявам се преди това. играеш на телевизор ли? Да, скринам на телевизор, тъй че Дали трябва да намеря дистанционното, иначе ще се изключи. Извинявам се, изчакайте. Да не би да ти е такова. Готово, извинявам се. Например, след 5 часа да ти кажа окей. Да. На мен ми е така. Ох, този мана проблем. Абе, чучо, виж какво става топ. Използвай си... Кой е служил? Лорд. Ми нямам телепорт, за съжаление. Ма кой е служил Лорд там? Мастер. Да, газ. Сигурно да се телепортне там. При нужда. СС. Те може да се телепортне на... Не. Ноп. Настават видео. Сама така понесли идея. Да, то си изи. Той е класен. О, Лисин, сега ще дай да го килна. Дай, видя ли го какво направи мастера? Чочо, ела да килнем Лисина. Не, абе да килнем Зет. О, не, аз ще килна това. Казикса. Не, бе, чушо, не го килвай соло. Виж, че идва Зет, бе, бате. Абе, дай да ги килнем. Аз нямам мана. Чочо, гаси, мерси много. Какво можех да направя? Ти мерси. Беги от тук.
Абе, дай да го килнем. Няма мана, бе! Сериозно ли? Да! Е, Защо не се обърна? защото мисля, че ти ще му скочиш, бе. Защо Аз го... му скочих, обаче аз нямах мана. Гаси мерси много. Мастър, Само ти ги килна и двамата, гаси. аз нямах мана, бе. Да, нямаше мана. А как ги килна двамата? А, без мана, е така. Ай, ти нали си АД? О, мага сега ти глича. И мастър няма телепорт, тъй че няма смисъл да е сложил лард в база. О, гъджа. Shit. О, thank you! Thank you, Ли! Thanks. Дали ще килне? Трябваше да му го доджа. Се. Ще си взема това за мана. Мана Potion. Ма да се телепортвам ли ще ги стройнеш кулата? О, иде! Да, бързо, бе. Еми, тенкс, аз вече съм мъртъв. Гъджа. Дай да ги килнем. Можем ли? Абе, дай, бе, виж какви са. То се едно е само взет също нас двамата. Да отиваме ли? За какво? Yes. Айде, ела. Ела да килнем лито. Гледай, Джикнс и Драга си идват. Но ги занимаваме още малко. Къде отиш? Чакай малко. О, гъджа дабл кил. О, не, ма умираш. Ignite. О! Огнем не стиваме кулата. Мисля как ще умре мастера, бе, бат. СС. Защото те са имали АФК. Не, няма ли си. Вен не бил. Не им Вижте, била фъка, вижте 8 лева. ни да, 8. Абе, дай да вземем ли? 77 мили. Абе, дай да ги вземем. Първо вземаме моргатна. Смерно нещо. Абе, дай да ги вземем. Аз нямам мулт, тъй че не знам какво. Абе, давай. Давай. Нямам мулт, бе, стига. Какво това, че нямаш? Какво? Абе, давай. Да вземем морганата. О, как я Видя ли какъв флаш? Ма да, това беше смисъл. Аз щях да я буснам в стената и да умре тъйче. Правилно флаш, тъйче. Обаче аз добре, че сложих лорд, иначе нямаше да я видя. То мастер гледа къде е на майнас. И на бочен и дестройна търт. Виж къде отива Вейн. На бочен и дестройна търт.
Добре, телепортвай се. Добре, телепорт. О, Пента? Пента. квадра. О, пента! Пента, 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 пента! Не може. Виколна се. О, записано е в YouTube. Кое е квадрата ли? Жалко, че на мене миналата ми квадра не успях да я запиша. Бъгна ми се OBS. Ето квадра, с Катерина е лесно. Пускаш QE ult, QE и готово. О, ето я Морганата. Те идват за мене. Да. СС. А, не. Идвам отгоре. Отчай да ги вземем. О, този градъс. Добре, че расиснах. За да ми се рефрешне Ignite. Аз само ти помагам. Извинявай, че ги взех малките. О, да вземем та. Виж гледай какво стана топа. Аз сложил... А, топа има. Иска ли да скочим? Ма ти има още ли? Аз мога сета да им скоча. Абе, дай да им скочим. Двамата. О, не снимаха Джинкс. Добре, готов. Готово. Не мога да скоча. Статус. Кема. Аре, някой да скочи с мене. Някой да скочи. Трябва сега да флашна иначе. Трябва да флашвам ли? Ми... Ако искаш се реколвай, то никой. Вен ще ме спре мен. Добре. Лейте флинтки. И сега. О, виж какво стана на ботъм. О, бутон. Барон. Това не е топ мисля, много нисък ле, особено мастер. О, ще хода за мен. Нямаше хора. Добре, аре, ходите. Не, още съм ми. Еми, аз съм... Аз това трябва да TV Fighter, нали знаеш? О, тази игра е също доста готинка. Имаш предвид, че имаме добри статсове, това ли? Не, че не е чак толкова лесна, ама все пак ги бием. Не, бе, то ставаше да не ги бие. Ма те суши лад. Дай ти го килна, добре. Да сложи ли лад? То там има миньон. Не, аре. Аз ще ходя да бия дракона. Ще го солиш ли? Ми да. А, да. О, аз ще килна Z. Той Z не е чак толкова свинат.
Аз ще взема миньоните. Сложа от храстите. What the О, fuck? о, Ето о. бах ти глича. Аз някой почвам да си бие буто и то не ме бие. Май сега вече ме биеш. О, о, Джинкс, гг. Ама аз реколвам! Гледай. О, не умрях! Това ще взема направи трипл. Не. Да, се вземе. А, Верно ли бе, бат? Ниш. ще не се взема малко. Sunfire. Аз тя миг да обява фарма. СС. Те мачи са на барон. Не са. Не мога да вземат барон. Или пък могат. Я отидете ми. Ти бързо отиди да чекнеш. Той ще взе, че щом го няма, не са на барон. Да. Да, не са. Пусна бе! Само ще фидне зеда. Гледай, гледаш ли го? Той само идва да кейсва. Чакай, ще го такова. Дай да килнем този зет. Не ми се прави. Спокойно, аз знам къде ще си пусне Хюто Моргана. Дай да ги килнем. Нека се опита. Дай. Си изхъбат малко абилити. Моргана си ги изхъби почти всички. Опа, зете, лавиш. Да идва, да им скачаме ли? Те колко са излевателни. Скилшот, да им скачаме ли? Нямаме достатъчно хора. Сабат, ако ти... Не! Да им скачаме ли? Да им скочим, виж какви са. Добре. В храстите, ето, да, сега. Моргана идва. Като. Дай. Фак, с него нахвана. Мъртъв си на този. Той има от машина. Тук нищо не може да ни направи. Не, аз си милех, че си го изхъбил. Стига за какво само мен ме... Нещо почна малко да ми лагва. Не, прави се. Вижте на бот просто. Да, знам. Ама аз искам да отида. Защото ще стана 15. Да, сега този мастър ще ги вземе. Стига да... Аз ще отида да ги килна. То мастър да стига ми взима фарма, аз трябва да се фидна. Или ще мога да ги насоля. Умира, това прави. Той мастери сигурно чака да вземе дракона.
Ууу. Аре, терет. Ей, ей. Да бе, аз имам 13 асиста. О, този флеш, как ме троли. Чучо, ти имаш 0 асиста. Ами не знам защо. Не, не. Фу. О, фу. Добре, това беше най-умният плей в живота ми. За остава и на колко хелци? Сега ще видим. 55. На 56, да. Имам чувството, че каратите вече са по-опи. И гадните човече са лоуват. И хибите в този кит са по-опи. Чучо, идвам да те спася, идвам да те спася. Чу. Много съм тъп. Наистина. Имаха лард. Е, Леле. ето, те избягаха. За малко. Абе, дай да ги вземаме. Грагас. Гъджа. О, бе, виж какво става топа! Отивам. О, не взе да си Не станаха таратана. капания му. I'm sorry, Грагас, човече. Нали ще мога да насоля Моргана? Не. Абе, двамата да го вземем. Не може. Да Ще, има хидрал хил. ще взема боболечката. Те отиват за барона. Ловнах барона. Да ги взема ли? Ако почне, бяг, бяг, бяг. О, това беше накосан. Да мегаме ли? Ого, те всичките се сипаха тук. Абе, сега да я Къде кил... са всички? Абе, да я килнем. Но ще ни трябва Джинкс. Айде сега. Ей, Бауман. Бауман. Ууу! Е, Шит. О, лета Джинкс, как ме спаси. о, той направи трипъл. Барон. Да, бе, аз имам 18 асиста. Аз си имам един. Към теб идва някой. Мога ли да соля дракона? Чочо, мога ли да соля дракона? Не. Ще пробвам малко по-критикал. Critical hit. С хидра. С хидрата. Ето, ако си вземеш хидра, после трябва да взема барон. Не, може и сега да го взема. Като си взема хидрата, ще взема остатъчно. Ето го взема. Всичките ще ги направя. Тази Джинкс, ако не беше тук. Чакай, я дай да стана 17 лева. Ей, Отелан Грагас. Матъветите е гадното, че вече... Аре, де! Абе, аз идвам. Да, аз умрях. Не си. Не, все още не
О, фак. Давай. А, аз ще взема минините на бота. Не идваш, ще килят. Бате, бе, този мастър не може ли да намери свои минини, бате? Те ще го килнат. Гледаш ли? Сега минините как ще го килнат. Ако не бях аз да му килна минините. Ооо! Мога ли да ги соля? Чакай. Ооо! Виж на колко ще станах. Да се телепортваме. Ако искаш. Аз имам 520 АП. Сега. Да, бе. 1600. А колко критика имаш? Колко критики се спомням. Чочо, ако си вземеш критикал, как ще ги мачкаш? Аз тук ще да фармя някакви. Не бе, чакай малко, застана на 17. Моля те, остави ми другата вълна на мене. Защото ми остава една чертичка до 18. Имаш ли лайфстил? Трябва ми вид. Имаш 8%. Ме чака да взема големите. И за големите казвам. Не, просто не исках малко фарм. Чакай сега стоям да ги взема. Особено кабич. О, виж какъв тимфайт става при барона. Абе дай, килни го този край. Бутни го към мен. Гле! Ти имаш ли някакъв хил? Не. Виж какво става бот? Виж какво става бот? Ами са, пазя те. О, не. Амаста. Пазете. Пазете. Виж какво става телепортвам! Телепортвай се веднага. Абе, виж бе, те ни изстрелват трата. Солено хубавичко. Няма стана пента, стана само трипъл. Иначе може да стане пента, ако бях Кирил Зет. Леле, аз ще стана 700 АП. О, бе, давай, Бинекс. Не, я не би топлата. Тоест ти... Соу ли? О, ти имаш хидра. Аз идвам са при тебе.
Аз идвам. Идвам, Бързо. идвам. Аз нямам много възможности. Нямах достатъчно лайфстил. Абе, бегай. Бегай, че ще умреш. Да, те много ми помогнаха, ама... Извинявай, исках да дойда, ма не. Аз поне имам идентификатор. Кой се намери да го взема? Ще рекуваш ли? Не знам. Дай да бие на боболечка. Същия стилна! Не можах. Ти знаеш какъв бъв ти дава боболечката? Дават 100% критикал. Чакам за... да умирате. Не, аз не умирам. Защо? Той може да направи кладра. Не, пета даже може. That's here. Взете там може да направи пета. Бе, той се е такова рекламира. Не бе, не се. Да. Той е толкова стъпче за какво се рекламира. Аз вече съм бил на 18. Е, аз вече имам 735 АП. Ай, го вземи. Джим съм много лоша вече. Браво. Ма да не ви килнат, поне ще загубите бъфа. Аз ли? Да. Отивай там. Има нужда даже. Давай. Окей, давай, би. Не, абе да не финишвам. Какво е това е? Горе-долу, а? Малко парички печим долу сега. Аз... Някъде да ви хареса. Ето големите му нещичка. Абе, елате. Ома главата виж какво става на бос. На топ. Оу. А нямам телепорт. Ама бе, елате тук, че те ще ме вземат. Не бак, аз вече с статик хил, никой не може да ме вземе. Елате, че сега ще ме вземат. Чуче, имаш ли телепорт? 50 секунди, той че си готвим. Дали ще мога да ги... О. Абе, не, скачаме. То е по-лесно. То само с... Е! Double word. Сови. Ма ти си имаш Не съм. Ти фълбают ли имаш? И аз. Само трябва да кажа да. Аз ли съм единствения, дето има още бъв? И вече ми се изхъби. Абе да ми взема. Фак, снимнаха ме. То ми е Не. битва. О, аз пък съм имал такова. Аз ще взема ляствата. Yes!
А какво става, ако вземеш ласките? Ами ще получаваш гол. 55 гол за киването на Nexus. За какво пък те гото, ако кирнеш Нексуса? Нали тогава свършва играта.